Сега тема по ваш сигнал до Нова. Мястото, където беше убита възрастната жена в понеделник, е предпочитано от пешеходците, но осветление там няма. Притеснение изразиха и от училището в района, защото оттам се прибират много ученици всяка вечер. Убитата жена искала да сигнализира именно за това, че там е тъмно и е опасно за хората. Иван Кънчев се срещна с близки на жертвата. Сега ще ни разкаже повече. Иване. Здравейте, аз се намирам на една от алеите в градинката, където беше извършено престъплението. Зад мен е автобусната спирка на булевард Александър Малинов и, както виждате, тук няма нито една лампа. От другата страна на градинката има подобна на тази алея, там има три глобуса, които осветяват. Но въпреки това виждате в каква тъмнина съм потънал и в момента. Всъщност мястото между двете алеи е това. Тук беше извършено убийството. Без да спекулираме, че липсата на светлина е единствена причина за извършеното престъпление, но със сигурност убиецът се чувствал спокойно часове наред, прекарвайки тук с жертвата. За тази тъмнина днес сигнализираха не само живеещите в района, но и от близкото 125 училище. Част от преподавателите там вече са изразили своите страхове пред директор. А от районната община за Нова заявиха, че лампите, които се намират в другия край на градинката, ще бъдат подменени с по-силни. Въпросът обаче дали тук ще има нови лампи, които да осветят тази част, остава без отговор заради проблеми с собствеността на терените. В следващият репортаж ви разказваме за този казус заедно с оператора Златимир Петров. Това, което виждате или по-скоро не е грешка във вашия телевизор, нито в нашата камера. Това е пътят на стотици хора на ден, които слизат на автобусната спирка, за да продължат към дома си. Действието се развива в младост. И всяка вечер минавам по тази пътека тук. Като стане вече 7:30-8 часа, направо на страх си минавам. Да се разходят тия тук управниците, да видят как нормалните хора се движат по тротуара, по тъмните улици. Връщаме се по светло. Това е Николина Стойкова. Тя може би е последният близък на жертвата, с когото се чуват по телефона преди да я причака 43-годишният убиец. Тя участваше в изборния ден. Беше председател в 104-та секция в 125-то училище. Взимахме си довиждане в училището и казах да се обадя на сина и тя живе отзад в блока. Оказва се, тъмнината в района е бил един от проблемите, за които 77-годишната жена е искала да сигнализира. Няма никакво осветление. Тя е била общественик и се е раздавала, щяхме да ходим при кмета на младост, защото София се е превърнала в гето. Никой не обръща внимание. Срещаме ги. Вие ли сте? Има осветителни тела, които са монтирани. Те са от типа за паркова среда, която обаче виждаме, че очевидно е недостатъчна. За проблема сигнализират и от 125 училище, което се намира на стотина метра. Това е лампата. Има още един стълб, който е малко по-нататък. Има и един на самата улица Доспевски. От общината признават, че лампите са недостатъчни. Има ли някакъв срок, с който може да се ангажирате за подмяната на това осветление тук? Не е в правомощията на районната администрация, но ще опитам да потърся съдействие. Надявам се, че ще има разбиране от колегите, които отговарят ресора, който е в Столична община. Ще съдейства и в рамките на месец ще успеем да подменим осветителните тела. Дали в края на ноември градинката ще бъде по-светла от сега, предстои да разберем. А до тогава жените, които ви показахме в репортажа до тук, ще заобикалят през големите булеварди, за да са по-сигурни, че ще се приберат. За новините на Нова, Иван Кънчев.